Как да отслабнете с правилните въглехидрати е книга, представяща подход към отслабване и подобряване на здравето. Авторите доктор Джон Макдугъл и неговата съпруга Мери представят подробностите на техният подход към храненето, базиран на богата на нишесте диета. Според тях правилните въглехидрати могат да бъдат полезни при отслабването и поддържането на здравословното тегло. Те насърчават консумацията на растителни продукти, богати на въглехидрати, като зеленчуци, плодове и зърнени храни, предлагайки алтернатива на диетите, които проповядват ограничаване на въглехидратите. Книгата предоставя седмичен план за старт и над 100 рецепти, които според авторите са вкусни и нискокалорични. Освен това, те предоставят информация за здравословният начин на хранене и как да включите правилните въглехидрати в ежедневната си диета. Как да отслабнете с правилните въглехидрати, да свалите излишните килограми, да подобрите здравето си, да спестите пари и да промените живота си. Отговорите ви очакват в книгата "Как да отслабнете с правилните въглехидрати".